Една продукция на Данчев. Поздрав керава за Исус патрона. Фамилия Димитрови, душманите отдалече. Гледат, мразят, пак говорят, зависта ги яде отвътре. Фамилия Димитрови са на високо ниво. Номер едно, те са номер едно. Исус патрона казва: ако Бог на мен е дал 5, нека на вас да ви даде 10, но вас ще ви чувъркат моите 5. Подалеч от мене да седят злобарите, да се давят в интриги. Вие не спряхте. Що за хора долни, вече чудя ви се от тая ваша злоба. Наядохте ли се? Исус патрона казва: подалеч от мен да седят злобарите, да се давят в интриги. Вие не спряхте. Що за хори долни, вече чудя ви се в тая ваша злоба. Май наядохте се. Фамилия Димитрови са номер 6. Завиждате на всичко, дори на малкото сърцето ви не издържа на нищо. Жалкото боли ви, че някой е по-добър от вас. Мишки си оставате обратно в първи клас. Исус патрона ви казва: завиждате на всичко, дори на малкото сърцето ви не издържа на нищо. Жалкото боли ви, че някой е по-добър от вас. Мишки си оставате обратно в първи клас. Исус патрона казва: няма като мен и няма да има роден такъв. Моята фамилия Димитрови е номер едно. Не е важно колко пари имаш, а как ги въртиш. Някои имат много, ама не знаят откъде им идват и откъде и мотивът. Аз може да съм с по-малко, ама всяка стотинка ми работи. Докато другите броят, аз продължавам и накрая не се гледа колко си имал, а колко си направил. Подалеч от мене да стоят злобарите, да видят в интриги. Вие не спряхте. Що за хора долни, вече чудя ви се от тая ваша злоба. Май наядохте се. Фамилия Димитрови ви казва: дразнете се още злобата. Ще ви дразни, има още да се дразните. Фамилия Димитрови са номер едно.